И така, хора, добре дошли в новата поредица, която ще бъде на Hello Neighbor. Като отиваме в Save and Quit и днеска ще играем Hello Neighbor Act 1, но с глич. Просто ще ви покажа как да го минете по най-бързия начин. И това е. Та, ето, пускаме първи акт. Само ще намаля да не се чуе, защото... Та така. Ето ни в оригиналната къща на господин Нейбър. Дори не знам, че това е смисъл. Принципно, брат просто няма смисъл от него, но както и да е. Та, сега, първо, взимате тази косачка или каквото и да е. Да взимате. Прицелвате се в прозореца, мятате и чупите прозореца. След което идвате тук, качвате се, в смисъл, дори да сте гледали тия туториали, не ви трябва, в смисъл, не ви трябва кофа, може да би така, но просто малко по-трудно, ето той сега ще има това, разбира се, но след идвате, взимате една, взимате една кофа, прицелвате се, идвате това там, да се просто бягате от него, защото на малко дразнещ. Ачо, се умисъл на Ачо. Да, Ачо е малко дразнещ. И в момента е малко по-трудна играта, като не игра на таблет, брат. Много по-лесно не на така че... Брат ми тук отстрани нещо така. Ивана се преди да говориш. Теодори и ти спи. Здравейте, сега се опитвам да метна, не мога да натисна на бутона, брат. Така чупвам се. Сигурно ще вземе пак да там. Ето му. Така качвате се тук без нищо, идвате тук. Така. Сега ще взема да паднем, като си помислих. Защото аз се разбира, че съм мега тъпо копеля. И падам по най-тъпите начини, брат. Да идвате тук. Тук скачате, след това тук скачате. След това взимате тая картина, мятате мятате картината някъде другаде, не на същото място. Там, примерно. И влизате тук. Това дори никога не съм знал. Така че идвате, имате ключа, отключвате, отваряте тази врата, се отвори, така, пускате този ключ и имате ключа от врата. Така, след което излизате от тук, къде е, не го знам къде е, брат, си да работа. Да, тук отваряте, взимате магнита, автон, Боже. Ево бе, аре. Ачо поня. Ачо поня, ще му века. Ачо поня. Разбира
Аре, беги сега. А тук аче опълня. Аче опълня. Ей, ти болня. Обратната страни. Забавлява. Пак, то пак. Значи, ще дойде и ще размажа, бе. Та пак. Значи, пак трябва да чупа. Защото смръдливия. Смръдливия тук се прави нещо си обикаме. Смутаняка. Та пак скапам. Та сега идваме тук. И... не. Това е ключ. Като цяло пускате сега ключа, който е тук. Взимате го, скачате това тук го отваряте. Виждате, че не мога да го написа. Го отваряте. Той не е тук. Идвате, отключвате това и влизате. И сега е края на първия акт. Е супер лесен. Малко е трябва дълъг. Та сега идвате тук, отваряте. И така. Тук сте надесно. Не забравяйте, че тук може да ви гони. Просто ако сте минавали преди акт 1, може да не ви е гонил, но забравяйте, че той може да ви гони. Просто преди не можете, но нещо напоследък може. Тук. Тук къде вече. Окей, отваря се. А тук трябва да има стол, който на мене ми трябва. Да, ето един стол. Така. Тук няма столове. Тук 100% ще има. Ето го. Та ето нашия трети стол. Идваме тук. Връщате се по същия път. Бамето тук. Принципно явно има някакъв друг начин да се отвори това сигурно. Но не мисля. Винаги всеки го правил тук. Така че аз се го правил тук с столовете. Така. Ако доста се закрепи там. А тук стои там. Ще стане само това стол също. Тук, където стол вметаме. Идваме, искаме. Качваме се горе. И влизаме тук. И влизаме тук. И Отваряме тази врата. тази врата точно ето тук. И сега трябва да... Поглеждаме веднъж, се отваряме и директно се бегаме тук. Сигурно днес ще минем втори и част от трети, защото не мисля, че ще искам да минавам трети акт. Не ми се минава отново целият трети акт. Защото постоянно рестартирам тази игра. Да, в момента
какво трябва да направим? Значи, натискаме това тук кранче. Ако завъртаме. Което нямам начин. Наям. Разбира се. Да, беше в тази. Така че. Къде е този в момента? И сега. Води някъде. Ще сега влизаме. Айде там на хора. Той е верно, нали тя са? Това е някакъв свръхестествено зрение, ма. Сега ще го размая. Мачо. Така прави тук тъпе. Тъп човека. Тя Тихно бързо това. така го се пръскаме. Добре, значи просто напоследък да се играе на телефон или на такова Hello Neighbor е супер трудно да се отвори. Няма скапало нещо. То е вътре естествено. Естествено. Стига ти викал, бе! И ти! Това да се отвикнеш пак повече няма да... Тук е... Това да съм тихо. Ама спрей да се меси, бе. Така, Направо си тъп. млъкни. Ама те да се меси, бе. Направо той е тъп. Бе. Коя е Отваряш, те имаш супер скапан таблетка. Стига да може колко и се крие и в стая. Ачо, ужасно ме дразниш. Ето го Тичо Бако. И сега... Ти верно ще ме гониш само, че. Ще ме гониш, бе. Направо си удиш хората. Направо си удиш Не се хората. чупи. Ето всичко. Ясно. Вижте се, бе. Yes, what is it? My name is Elvis. This is Harry Jarvis. We're from the morning line. I wonder if we can come in for a minute. Окей, следваме тук след толкова много мъчения да вземем скъпания гайчен ключ. Въртаме качествено с корен. Или... Тук гайчен ключ го мятам. Идвам тук. Така. И са... Там изби. Къде си? Къде си? Къде си? Прави път. Няма да прави път.
да го уреш. Заедно. Така музика. Така че, да. От хора, колко да О, брат. Преди първата нече, без това мат беше да се качвам да взимам, да слизам до толкова и така сега. Така влезем тук. леко тук, Така. тук. И влезем. Това се слага тук, брат. Е тук. И това се завърта. Пак е това. Ето как ще стане. Не така. Пак е това. Музика. Вим, ето да се кача. Ще стане. Така е. А може. О, пак е този. Пак е този. Видя ли го колко е дразниш той Иван Асен? Видя ли го? Там бяга, как смотрим гадия писка и аз как малко му казах, Не, не! хей, пътали тупчо. Аз така му казах, тупчо. С Господи, така и ти. След това влизаме. То сега, Абе, тръка. това Оправи. не знам за какво ще ми трябва. Не. За нищо повече. Чакай. Оставам тук. Какво става в тази съдлетна? Направо си падаме. Пак ли той ли? Той се носи. Той се носи да скочи. Тук. И му пата да го удари. По главата по-горе. С главата си. След това ще удари главата към тебе си. И след това ще умря. Брат му, той е винаги, той е силен. А къде беше гроба е тук? Още ли бе? Как ти тут? Скочи. Пак толкова тъпо. Е, тук обаче не можеш така. Защото къде ме видя, не мога да разбера само. Как ме за нещо по мене? Брат, къде ни? Къде си бе? Добре, не мога да разбера къде ме виждам. Нещо така е. И влизам в тази къща с много като малко. Много хубаво. Детския седи. Пак и този лед приятел.
Абе откъде отива? И Да това не той си е. от тях. Ето го на тъпият ключ. Professor McFarland? Yes, what is it? Я Ключ слабо. Myself, не се. Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. И кое? I wonder if we could come in for a minute. Менко томбаната. Now he's gonna move like right along to McGregor. Кой е так? Good to see you, engineer. Look great. Ще отиваме на клубара и да го мачу. Я нещо подаряват. Я видим нещо подаряват. И да видим нещо тук. Да видим нещо. И да видим нещо пани. Я съм го тъто. Той това сме спотни гащи. Або прав! Къде спринга? Ето, гледка, къде се навира. Да, фак. Айде, избягахме тук пак. Така е, тогава 3, но тук ще приключва нашето видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайк, subscribe и не забравяйте да гледате следващото видео утре. Или същия ден, може вече да е излезнал. Да гледате това, така че. Чао! Спри,